И дори тук ще покажа нещо много смешно, нещо, където се случи. Значи аз бех в разговор с приятел ми Ники и тук играех спидран на Майнкрафт. Нещо много смешно се случи. Където направо беше ужасно. Ама за тъпо нещо аз гласа ми не беше в това. Само нещо. Добре, и тука сега се опитвам, искам да щупа дърво от тука, защото няма нищо. Ама тука, глей какво ми се случва, не ми дава да влезна в тъпото нещо. И сега от тука ще прекопирам какво говорех. Абе, аре бе, дай ми да влеза бе! Ето. Абе, дай ми да... Какво правиш бе? Абе, дай ми да влеза бе! Абе, сприта ме вдига... Абе, дай ми да влеза бе! Камата да беше тук, каква комедия! Стига бе, къс спри да ме... Абе, престани, човек! Те гаси... ето най-накрая. Абе! Спри ме, човек! Защо ми го правиш това? Аре, стига бе! Гаси! Дай ми да влеза! Защо ме втигаш бе? Гаси! Спри! О, най-накрая, аре! Моля се пак... Аре бе, човек! Защо бе? Спри да ми го правиш това! Спри! Ох, Гаси, представи колко много време изга... Ох, не, стига, Гаси. Ма то ли те контролира, бе? Не играем на Minecraft Speedrun Ranked. Ама Гаси, какво е той нещо? Защо само ме вдига за никаква причина? Ангелчо. Какво бе? Буквално тук не знам какво ми се случи. Защо умирам? Буквално защо почти умрех няколко пъти, защо почти драгнах.